Депутатите се двоумят необходимо ли е Народното събрание да премине към извънреден режим на работа заради корона кризата. Парламента трябва да работи, не трябва да спира работа. Обществото очаква решения. Решенията се вземат тук, никъде. Възможно ли обаче да се превърне в развъдник на зараза? Видяхме, че вече няколко депутати. От всеки един народен представител, от неговата отговорност. Колегите от БСП специално, те не спазват правилата, нали, някак си се държат над ситуацията. Но, както виждате, света показва и вируса показва, че не признава нито опозиция, нито управляващи. Аз искрено се надявам, че сега поне колегите, които са тук, ще започнат да спазват правилата така, че наистина да гарантираме парламента да продължи да работи. Парламентът и без това не работи ефективно, така че дали в извънреден режим или в нормален режим, той буксува в момента. Мисля, че има важни решения за взимане. Предстои бюджет, което е... няма как да се случи без да работи парламент. А възможно ли е Народното събрание да провежда заседанията си онлайн? При парламента, доколкото на мене ми е известно, има и все пак въпросително относно конституцията, дали заседанията, които се превеждат онлайн, могат да бъдат и да отговарят на конституционните норми. Може да се намери система, по която да се работи и онлайн. При положение, че се увеличават случаите драстично на коронавирус в страната. Според мен са възможни онлайн заседания, но влезте да видите залата на какво прилича с системите за гласуване. Ако по този начин ще се организират и онлайн заседанията, господи, това нищо няма да донесе. Коронавирусът продължава да си проправя път в редиците на БСП. До момента заразените депутати от парламентарната група на левицата са двама – Драгомир Стойнев и Иван Иванов. Положителен е и тестът на трети социалист – Кирил Добрев, който е член на Националния съвет на партията.